гнясане. 7 букви, а толкова много усещания. Да потрепериш, да ти изтръпнат краката, да обърнеш очите или да обръскаш партньора. Безценно. Аз съм едно на ум и съм вашият водещ и имам честа да открия новият сезон на Ергенинът. Сега той ще посрещне своите кандидатки. Айде бе. Не е лошо сега да се сетиш как да я награбиш, като дойде. Да я фащаш. Идва. Оле! Оле, колко си хубав! Оле, колко си хубав като мене! Как си? Чувствам, че е прекрасна, като те гледам. Запълнай насам. Добре. Айде, Санди, стигни се. Сега следващата трябва да я намяскаш. Съкнеш като ли. Значи като ли стави. Те трябва да я награбиш. Ще се справиш. Кръцата на купона е тука! Има ли луди? Ти ли си? Така ли? Оле, колко си прекрасен! От ми е много дамско, ама кога ще ме почваш? Чакай! Мирна, седни долу, Мирна! Заповядай насам. Хай, скутаранчета! Айде, кучки, марш! Ти ли си последната участничка? Ами ти то! Добре, че сме в Гърция.